Студио за всеки, който има какво да каже. Изкуствената ски писта в местността Голобърдо е позната не само на пернишкото гражданство, не само на стиорите, но е позната и на много стиори от страната. Перник има стари традиции. Даже още преди мене е имало много добри състезатели по ски в Перник. И освен че състезатели, доста масово се е карало тогава. Аз имам едно 12-то место на републиканско профсъюзно. Петър Василев има във втората десетица. Имаше още много, поне 50 души алпийци. И най-малко 30, 50 и 50 души бегачи. Така че мога да кажа, перничани са големи любители на този вид спорт. Но сега вече нямат никакви условия нямат за кара. Само най-запалените идват тук на пързалката и намираме се на ски пързалката Голобърдо. Или по-скоро казано бившата ски пързалка, защото сега представлява развалина. А тя беше единствената в България пързалка с изкуствена настилка. Тоест можеше да се кара ски и летно време, и есенно време, и пролет. И с други думи, когато няма снег. Защото абсолютно условно трябва да има, да се мокри пистата, за да има и добро пързаля. Доскоро това нещо липсваше. От преди 5-6 месеца с това нещо се зае управлението на мината. По-специално нашия голем стопански ръководител, стар деятел и спортист, инженер Стоимен. С неговите специалисти, заварчици, електротехници и други работници, за съвсем къс срок те осъществиха едно изключително добро оросяване, което го сътвори инженер Златарев от управлението на Смек Георги Димитров. И трябва да ви кажа, че това, по лично мое мнение, едва ли такава оросителна система съществува в света. От една година в Перник карат ски през лятото. Това е възможно благодарение на проекта за оросителна инсталация на инженер Велизар Златарев. Поддържахме я в много хубав вид. Тя се посещаваше дори от софийски отбори, от Славия, от ЦСКА. Посещаваше се и от националния отбор на България. Посещаваше се от чепеларски отбори. Посещаваше се от бански отбори, които са прочути наши ски центрове. Но за големо съжаление, пързалката сега е в пълен упадък. Напълно е разграбена и имаше хубава чайна. От нея са останали само основите. Имаше цистерна, с която оросявахме пластмасата, за да може, защото на изкуствената пързалка се кара като и листите трябва да бъдат мокри или плаца. Изкуствената настилка. Изкуствената се оросяваше с много хубава, специална оросителна система беше направена от мината. Инженер Стоимен Стоименов направи оросителната система, а пък и чайната. А плаца с влековете, кмета на Перник, инженер Чолев. Събота и неделя тук идваха стотици, да не кажа 1000 души, събота и неделя. И този спорт
се очертаваше да, да се развие много добре. Но, както споменах преди малко, дойдоха такива години, че започна разграбване на пързалката и беше напълно унищожена. Ето от кадрите вие можете да видите какво представлява сега едно гробище. Всека събота и неделя беха празници за града. Тук освен сиори идваха и много хора, любители да гледат. Да... Това поначало е спортно-туристическа база. Спортно-туристически комплекс. Не е само за ски, но и за, е така, за излети тук. Сега, да не бъда чак толкова песимист, ще ми се да дам една прогноза, че може да се върнем към тези стари времена, че може нещо да се възстанови, но мисля, че това може да стане много трудно, защото изисква много средства, защото всичко е унищожено. Ето тук имаме трафопост, унищожен. Трябва наново да се прави. Трябва да се довежда високо напрежение. Трябва 4 нови влека. А това може да се намерят пари от съвета, да речеме, за влековете. Може. Сега единствена възможност виждам аз некой от богатите хора, каквито ги има сега в Перник, но поне малко да бъде запален по този вид спорт, може да направи нещо. За мен това е единственото спасение. Но аз споменах, трябва да се довежда високо напрежение ток, трябва да се прави чайна. Но хайде да речеме, това може за по-късно. Само влековете да се намерят. Продават Интрансмаш София, нашия завод ги правеше, завод Струма, но той сега не работи. Ще се намерят влекове, да речеме. И може да се започне. После може постепенно да се подобрява и може да я докараме до това ниво, поне което е била.